Ще започна с малко по-предните последни думи на Митко. Аз също пожелавам на Аян Садъков, голям мой приятел и не крие, че от дете съм му фен и че много харесам и като първо като човек, после като футболист. Съм се възхищавал страхотно на неговите изяви и му пожелавам час по-скоро да се оздравее и да се оправи, което е най-важното нещо за него. Така, една добра седмица за работа за нашия отбор, по проста причина, че добрите резултати в последните два мача, знаете, че победихме два мача, дадоха самочувствие на всичките играчи, дадоха нужното спокойствие в клуба и в самите тях. Не, че преди това го е имало, но това наля допълнително едно самочувствие, което ни даде възможност да свършим една добра работа с всички. Трудиха се добре всичките момчета, имаха възможност и да починат. Бяхме дозирали нещата така, че ем да имат по два дена почивни дни, ем да другите дни да тренират дворазово и да се натварят достатъчно добре. Лично мене приятно впечатление ми прави, така най-съм доволен от това, че виждам, че начинът на провеждане на тренировъчния процес в нашия клуб, в първи отбор, е значително подобрен от началото. Може би, пак казвам, да не се връщаме назад, падналият тонус, пониженото самочувствие са били така водещото, но при всяко положение сега работят на значително по-добра скорост. Далеч по-добри неща се получават във всяко едно упражнение, далеч по-лесно се получават нещата. Динамиката на работа в отбора е поне три пъти повдигната от това, което беше, което не мога да не ме радва. Другото нещо, старанието на тия момчета на първо место, абсолютно не мога да се оплача от нито един от тези, които тренираха през тия две седмици и през целия период до сега. Така че мисля, че вървим в една възходяща линия. Предстои ни един много тежък матч с, според мен, безспорно най-силният отбор като качество отбор Новодогорец. Независимо, че той не е на първо место в момента и може би някои матчове в нашето първенство дали ги бяха подценили, дали не ги изиграха по добрия начин, си е техния проблем. Но определено като състав, аз знам, че те имат 25-6, поне не знам, някъде четох, че са 29 равностойни футболисти, добри. И така ние сме с нужното уважение се отнасяме към този матч, с нужния респект, но в никой случай не се отнасяме със страх. В никой случай няма нещо, което да ни притеснява. Играхме скоро с този отбор един финал за Суперкупата. Да, те ни победиха, но ние видяхте всички, че бяхме абсолютно равностойни, бяхме далеч по-добри от това, което всички очакваха като игра от нашия отбор, което ни дава така основание да няма от кого се притесняваме. Малко време има до матча. Единственото моето притеснение е, че този матч е назначен в неподходящ момент, абсолютно неподходящ момент. Просто причина, че знаете, имаме 5 младежки национали, плюс Данчо Христов, който е в мъжки отбор. И независимо, че не е играл Данчо, 6 човека ги няма, но не е фатално това, че ги няма. Фаталното е, че те доста са пътували и днес няма да бъдат с отбора. Всичките ще си дойдат до вечера по някое време. Матч, път и така нататък. Много е малко времето. Не вярвам некъде по света УЕФА и ФИФА да има такава страна, защото много ме убедиха как това било редно и нормално. Вярно, всичко беше в официални разговори, но предварително говорихме с хора, които правят програмата, че матчът ще бъде в събота, предвид на това, че е удобно за всички. Едните и другите имаме, отгоре също има 7-8 национала. Последният работен ден, петък, преди да излезе програмата, понеделник, твърда, нека който иска да се сърди, да не се сърди, аз им казах, че ще го каже, няма да го примоча, ми беше обявено, че матчът е в събота. Така или иначе, понеделник излезе програма, петък. Честно, почтено, така както го говорихме, така стана. Много честно, много почтено. Няма значение. Ние разбираме важността на следващия мач на Лудогорец за Шампионска лига. Не сме подали така никаква жалба или не сме поели пътя да се жалваме, за да не изглеждаме смешни на някой да го каже. Но аз мисля, че не е добре
когато в един отбор има 6 национали, да не се съобрази с това нещо и да се смята една за единия, пък за другия каквото стане. Сега единия кучета го яде, единия има важни неща, пък другия там нека кучета да го ядат. Не съм съгласен. И виждате, че в тази връзка само това ще кажа, че виждате, че както се работи по някои неща, нека да ми се сърдат хората в футболния съюз, но явно, че трябва наистина повсеместни промени на някъде. Резултата на младежкия отбор, независимо, че там има петима наши футболисти, е плачевен, а той е резултат на това, че този отбор 10 месеца няма тренировка. Аз не мога да си го представя, не мога да си го промея, не мога да го, да го асимилирам, не давам съвети, но не може да се червиме, да се срамиме всички и да очакваме само мъжкият отбор. Аз не случайно го казах. Кухнята за мъжкият отбор е младежките и юношките отбори. Когато те са в лошо състояние, няма как да очакваме по-нататък да са добри нещата, но се отнесах от темата. Не ми е, не мога да не го кажа, защото наистина ми е болно. Аз лично и казвам, че вчера съм следил мача в Дания с така страхотно напрежение, защото очаквах, че няма да е добър резултат и знам, че там имаме 5 наши играчи. При всяко положение малко или много сигурно ще им натежи тази загуба. Се опитаме още днес, като си дойде, да се опитаме по някакъв начин да ги възстановиме физически. Утре си поприказвам с всички и всеки един от тях, че света не свършва, че идват още петъка, където мога да се реализират и да покажат, че не са толкова лоши, колкото е лош резултат им от вторник. Отбора на Лудогорец, да го коментираме излишно, всичките го гледаме, радваме му се. Аз лично никога не съм крил, че модела Лудогорец е сполучлив и е модел за подражание на всички, колкото повече успехите на Лудогорец някой ги доближи, толкова по-добре ще за българския футбол. Не се плашиме, пак казвам, отиваме в един важен матч, в който искаме да се представим по най-добрия начин и при всяко положение точките, като се тегля чертата, са най-важни. Ние имаме в момента 14, искаме след този матч да не сме с 14. При всяко положение това е моето желание, да не сме с 14. Няма да ни вземат, надолу начин няма да бъдем. Съответно, предполагам, че всички разбирате, че искаме да ги увеличиме точките. Надявам се, че ще стане един хубав матч в рамките на ферплея, който ме разбира, знае какво искам да кажа, в рамките на ферплея, защото предния матч, който го играхме с Лудогорец, не съм убеден, че беше много в рамките на ферплея. Този се надявам да бъде ферплей. Надявам се и нашата публика, която при всяко положение наистина заслужава фанелката с номер 12, много ни помага, отново да ни помогне и също и ние да бъдем коректни към противника, както и той трябва да бъде към нас. Очакван интересен двубой. Дай Боже, пак казвам, нашият Бог, аз си го пожелавам да излезе с някакъв успех. Въпроси. Имате ли информация за състоянието на младежките национали? Имаше две смени, дали са принудителни? Имам. Говорих с двама от тях още сутринта. Седяха на амстердамското летище. Мисля, че 4 часа престой има в Амстердам. Лек път ги чака, такъв интересен път. Няма значение. Аз затова казах, че матча в петък по никакви начини не ни устроява, защото тези наши 5 младежи изиграха 2 матча. Нали, малко отбори в рамките на УЕФА и на ФИФА изиграха по 2 матча официално. С пътуване. При нас е вързли да са с пътуване. Доколкото разбрах, Чунчуков е сменен поради причината, че е изгонен централния защитник и имал реформа в начина на подредба на състава. Без да е принудителна, е била наложителна смяна. Алекс Колев е сменен, защото се уморил, останал сам в атака. Не знам как е играл, точно като качества те не са хората, които могат да ми дадат точната оценка как са играли. Не, аз не съм ги питал, защото тяхното мнение не е миродавно. Днес като си дойде, ще говоря с треньора им да знам точна информация как и какво. Васев е бил в защитния блок, след като са взели 7 гола. Не вярвам да са очаровани от играта му. Андрианов е играл също първа смяна, още 60 минути. Така че имам някаква информация. Здрави са всичките, което беше най-важното. Знаете, че с Данчо Христов имам информация, че също е здрав, добре. Знаете, че участвал там в
сблъсъка с един от играчите, който пострада, но той е здрав, който за, за наша радост е добре. Жалко за другия играч. Надяваме се да ги възстановим. Но държиме връзка. Аз чувах с тях всеки ден на лагера. С двама от тях чувах всеки ден. Не беше нужно да поддържам с петимата, но с двама от тях чувах всеки ден. Други въпроси? А какъв е планът за последните 4 мача? Знаем, че имате един ваш график. Колегата ви Матушев беше си поставил за цел 12 точки от последните 4 мача. Един от тях е автоматил. Няма да вземе 12, успокойте. Със сигурност. Да ги пръва от 9 нагоре. От 9 надолу, айде. Надолу. Повече от 9 няма как да вземе. Специално за този матч повече от 3 точки не могат да дават. Ние ще искаме 3 точки. 4 ако дават, ще бориме 4-та, но няма правило за 4-та точка. В волейбола знам, че там при 3 на 0, 3 на 1, 3 на 2 гейма има някакви разлики. Имаме план, наистина, че имаме план, не искам да го споменавам, за да не обременявам отбора. Аз съм си го правил този план единствено за мене си и така за нашия щаб. Не искам отбора да игра обременено, при всяко положение, пак го твърда навсякъде. Нашия отбор, основната, голямата цел, независимо сега на кое место сме и как сме, е да се опита да се пребори да влезе в шестицата. Всяко влизане в шестицата, след това ще се мисли за някакви други цели, но всяко влизане в шестицата мисля, че ще е положително и ще е добро за нашия отбор. Ако се отвори, казах пак няколко пъти преди това, да не разбирам, да не бъда разбран погрешно, нещо друго, значи няма да искаме да, ако сме пети, да падаме, за да станем шести. Не ни е целта шесто место. Целта ни е влизане в шестицата. Оттам нататък, както се случат нещата, мисля, че тя не е много лесна цел. Много хора смятат, че е много лесна. В моменти надскочихме някъде себе си, дано да нямаме сривове, дано да няма и такива тежки моменти, но в един млад футболист, отбор с млади футболисти, е нормално някъде да има сривове, трябва да направим така, че да ги нямаме. Или ако ги имаме, да са много-много такива мини сривове, да не влияят на нещо. Имахме една такава мини криза след мача на Герена, където се изляха купищата поти по адрес на този матч, който ние достатъчно загубихме. Хубавото е, че много-много бързо още на следващия матч излязахме по най-добрия начин. Пак казвам, надявам се тия момчета да разберат, че всичко става с желание, с труд, с борба и с разбиране. В тази връзка само искам да се уточня, че след матча с Раковски бях доста ефектиран и може би се изказах не така, както исках да кажа. Младите, че не си вършат работа, не е така. Напротив, виждате, че в нашия отбор мисля, че има най-много млади играчи от всички в цялата група. И не случайно още един подписа с нас професионален договор, Наско Милев. Мисля, че още един ще има до няколко дни, който ще подпише договор, които са тук. Упреците ми бяха към 3-4 момчета, които така или иначе се бяха задържали малко повече към нашия отбор. Предложихме в един вариант, който аз тогава си изумих, че им предложих и им казах, от 21 ви е ниско, мъжки отбор ви е високо. Някъде по средата сте, предлагаме ви да отидете да играете в един отбор от Б група, където ние ще ви плащаме цялата заплата, да сте спокойни, че финансово ще сте обезпечени, да отидете се трудите. Много размисли за един ден и четиримата отказаха, което мене още тогава ме озадачи, че тези хора няма такова голямо желание за изява. И се така примирика се да са по-голяма част на 21. За да съм сигурен, им дава възможност още един път да бъдат към първи отбор. Труда им, играта им, отношението им, не само, че не ме впечатли, напротив, казвам, че смятам, че съм направил грешка, че съм направил втори опит за даване на шанс. А що се отнесе за младите, понеже прочетох някъде коментари, че ги нападам, напротив, твърда, че нашите млади са много добри, много перспективни, много трудещи се. Явно, че някъде не сме оцелили. И хубавото е, че виждам, повтарям го за ента път, че школата работи по едно, наистина, аз ви го казвам, откакто съм в футбола, по-добре организирано, работеща школа от нашата, ви гарантирам, че убеден съм, че в момента не познавам една-две наистина. Не познавам
школите с подробности на Литекс и на Лудогорец, но в нашите, ако не са по-добри от тях, в никой случай не са по-лоши, работят перфектно. И има много добри млади футболисти отдолу, които, дай Боже, да чукаме дърво, са една перспектива. Ами подписа дълго, предполагам, че документално трябва да бъде. Не е готов. За битка в събота не е готов, въпреки че той е типичен футболист биткачия. Впечатлен съм приятно от това, което виждам като агресия в него в тренировъчния процес. Малко време му трябва да се стабилизират нещата. Не е нужно да го контузиме или да го форсираме. Мисля, че до другия матч, живот и здраве, трябва да е готов да бъде готов на разположение. Кога ще го ползваме, ще решим. Но пак е той една опция, защото виждате, че в центъра на защитата имаме двама футболисти, които са в лазарета. Росен Колев и Дани Златков. И основните ни футболисти са Терзиев и Пламен Николов. Няма много опции там за решение. Айтов е млад играч, но той определено амплуато му е дефанзивен халф. Там защитата се мъчи. Трудно мога да ползваме. Ще импровизираме, ако се наложи нещо, ще импровизираме. Жребий за купата коментар? Жребий, отбор от Б група, все някой отбор от Б група или от по-долно ниво. Един матч при всяко положение беше добър терен в Мездра, надявам се да е останал такъв. Знам, че са интелигентни момчета треньори, знам, че се учат да играят футбол. Ние сме длъжни като фаворити в матча, при всяко положение всички отбори от А група фаворити, да отидем и да го изиграме с нужното уважение и при всяко положение да искаме да продължим. Ако загубиме, няма да е тактическо указание да не искаме да продължаваме. Аз лично не бих си позволил да рискувам мачовете за купата да ни играем или да ги играем несериозно. Всеки един мач може би да има някакви промени. Защото знаете, че той се пазва между мача с Марек и дербито с Локомотив Пловдив. Но в никой случай няма да излезем с 11 нови играчи. Ако има промени от примерно състава с който ще излезем в Дупница, те няма са повече от 3-4. Сигурно ще дадем шанс на някои, които са играли по-малко, при всяко положение. И ако който държи на името си, има шанс, всеки шанс трябва да се използва. Далече е този матч, няма смисъл да мислим за него. Сега, основните ни... Аз наистина ви казвам, че не съм го мислил въобще. Основните ни мисли и идеи са да събереме. Аз виждам някои пропуски в отбора на Лудогорец и се надявам, че това, което тренираме и говорим тук през седмицата, ако ни се отдаде ситуация, така сме умни, ако сме средоточени и концентрирани, независимо, че е много добър отбор на Лудогорец, има своите пропуски, съответно има много силни страни, за които пък, дай Боже, ние да успеем да намерим най-верния начин да се противопоставим на силните страни на този отбор. Но всичките ни цели са важен мат за нашия отбор. Все пак не случайно нашия отбор трябва да покаже, не случайно на така висока позиция. Ходи в дерби. Приключи ли селекцията? Ботов, очаквате ли още футболисти на проби и Галешич уреден е документално за Лудогорец? Почти сигурно Галешич днес ще бъде уреден. Това, което знам като информация, селекцията, как да ви кажа, селекцията винаги отворим процес, ако има добри футболисти. Вие знаете, че ние закъсняхме, че всичко стана в движение. Има вероятност, не крия друг, сега ми се дойде още един футболист на проби, но вероятността вече сега всеки, който дойде на проби, или всеки, който дойде, да не е подготвен, да не е в най-доброто си състояние, е много по-голяма по проста причина, че за да е свободен, той трябва да е играл преди 15 май. Вече, ако преди бяха 90 дена, сега вече се стават на 120 дена, вариантите да е в добро състояние са малки. Ние не търсим футболист на всяка цена. Този, който ни е предложен за проби, е бил предлаган за една цена преди един месец, трансферния период. Сега на нас ни е предложен за три пъти по-малко пари с един месец, проста причина, че остава без отбор. Но няма да го вземе на всяка цена, както виждате, доста хора отпратихме добри футболисти, които видяхме, че функционалното им състояние не е добро. Ако в понеделник този играч има оговорка, е тука, тренира 3-4 дена и ни убеди, както французинът ни убеди, че примерно с много малко подготовка до седмица-две, може да ни свърши работа, бихме го вземали. Но иначе пак казвам, аз се преди го казах. Мисля, че ние трябва да се гордеем с едно нашия спорт-технически щаб, че се опазихме в селекцията да не вземем футболисти, които да нямат перспектива.
Както виждате, всички футболисти в нашия отбор са ен са по-млади, ен са перспективни. Не виждам някой, който, примерно, да сме го вземали така на килограми само и само да го вземем. Едва ли има някой такъв, който може да носим упрека. Всяка една селекция винаги има възможност за грешка. Аз се надявам, че до тук не сме направили грешка. Дай Боже да не правим. Бити ви. Очакванията ви за мача Лудогорец с Ливърпул, той че Младен обаче обяви, че ще вика за Ливърпул. Не го право, аз ще викам за Лудогорец, със сигурност. Бъдете. Всичките мачове с Лудогорец, даже и с Манчестър Юнайтед да бяха паднали, аз съм фен на Манчестър Юнайтед, при всяко положение ще да бъда за Лудогорец. Мисля, че българският футбол най-много се нуждае от победи и от добри резултати. Оправдавам и Стойчо, след като неговите фенове са вземали тази позиция, той да не тръгне на война с собствените си фенове, който го оправдавам. Но не мисля, че е прав. Оправдавам го, но не мисля, че е прав. Но страшно много го уважавам и като човек, като тренер, за да го коментирам. Мисля, че всички българи трябва да се гордееме, когато правим успехи, да съжаляваме и да се чудиме как да оправим нещата, защото нашия футбол за всички е добре да върви нагоре. Късмета, който вчера имахме за първи отбор, да спечелиме този труден матч, крив матч. Той не беше толкова труден, колкото крив. Късмет за всички, добър късмет и дай Боже да е добра поличба националния отбор най-после да отиде на едни финали. Нужда имаме всички. Мисля, че това ще е помощ на всички. И на А група, и на Б група, ако щете и на школите, националния отбор да отиде на един такъв голям форум. Както примерно сега една голяма печалба, играта на Лудогорец, Шампионска лига. Печалба за целия футбол в България. Труд. Един изобрубани от двете екипки политик лансира една добра идея за благотворителен матч в полза на Ян Садъков между Ботев и Локомотив. Кой е то политик? И кой е Бъркване? Дали вие двата клуба бихте приели една подобна идея, вие да си организирате такъв матч? Дали има... Ако го организираме, със сигурност ще го организираме без Николай Бареков, това бъде сигурно. Той няма да участва в организацията на матча. Ако има такава организация на матча, може би някаква политическа такава среща да се случи. Може, ако има футболна среща, тя не трябва да бъде на политическа основа, защото Ян Садъков, пак го казах в началото, е един страхотен футболист, страхотен мъж, който заслужава да му бъде помогнато. Ако не напълно да оздравее, то поне да се стабилизира. Защото наистина аз не крия, че ми беше от кумирите отдавна. И мисля, че целият Пловдив го уважава и го обича този човек, защото е добър човек на първо место. Всички други неща са последствия. И ако има възможност и има някаква пауза, с удоволствие един такъв празник може да бъде направен. По простата причина, че важното е този матч, ако се организира, да бъде празник, а не война. Ако щете да няма и резултат, защото в такива мачове винаги, знам, бил съм свидетел на такива неща, да не се брои резултата, никой да не е обиден и да е сърдит, да не се играе на възможностите на така да бъде този матч доказателство за един или за друг клуб, а просто да бъде наистина един празник. Ако може да стане и да стане празник по трибуните, ще е добре за всички. Аз лично с удоволствие приветствам и каквото зависи от мене и каквото мога да помогна в тази идея посока Ботев Пловдив, няма да бягаме. Ако мога да се организира следващата пауза за национална сбор, ще бъде перфектно. И сложите край на войната. Разбира се. От такива войни никой не печели. Аз знам, че това са войни, в които има само губещи, печеливши няма. То по принцип всяка война. Само са губещи, печеливши няма. Имате повод, имате каоса в момента. Абсолютно съм съгласен и го приемам с наистина с чиста душа и с отворена мисъл. Колеги, благодаря ви за лекарството на всички.